Боже милый, сам уж том се сетя, как хоть ничто зло не ме лиши, в колку ада, как горейки светих, в колку рая, как мрях греховете. Боже, питам, как се още жив? И на колко радости се пекох, и на колко скърби топлих, слял дявола и ангела в човека, вкопчени до смърт от памти века. Боже, питам, как съм още цял? Боже земен, Боже не небесен, как ме поживи и ме спаси и до днес на този свят чудесен? Може би с едната моя песен ме разпъна ти и възкреси.